Здравейте! Искам да отговоря на един нов въпрос, който ми е зададен. Малко особен въпрос. Смятам, че много хора мислят така. Няма да кажа името на човека, който задава въпроса, да не се така, в някакъв смисъл да не го компрометирам. Въпросът обаче наистина е много деликатен, засяга една деликатна тема. Вижте, ще ви прочита точно как ми е зададен. Набързо прегледах блога ви и видях там Обама. Абе да ви кажа честно, черен президент, нещо не ми харесва. Нали, има изключения, разбира се. Но с повечето ми срещи, наблюдения към черните хора, негри, индийци, пакистанци там и тем подобни черньовци, според мен не могат да се интегрират към едно нормално общество. Е, и тук в Англия са същите като нашите цигани, само че са по-добре облечени и много толерирани, а всъщност са едни мързеливи хора, които само се оправдават, че били черни и никой не ги разбирал. То там вадя сметка, че и нашите цигани, колкото и да ги бутаме, все същите са си, само че стават по-добре облечени и мрънкащи. И много мрънкащи. Извинявам се за правописните грешки. Ако може, ми кажете вие какво мислите по въпроса. Значи, той е наш сънародник, който ми задава въпроса, живее в Англия. И ми поставя ето така един интересен, труден въпрос ми поставя. Ще се опитам да разсъждавам. Вижте, малко по така на широко, как да кажа, на малко по-задълбочено искам да осмислим този въпрос. Вие като споменавате тук негри, пакистанци, индийци и така нататък, пък и нашите цигани. Трябва да вземем обаче предвид, чето индийци, пакистанци и тем подобни, те са носители, те са хора, които идват от една друга култура. В Индия е съвсем друга философията. Тия хора на нас може стават въпрос за несъвместимост на култури. Това, което ние го оценяваме, ето както вие казвате, като мързел и така нататък, това е съвсем друг менталитет, как да кажа, стил на живот. Имат други ценности, друга философия тия хора. А ние сме съвсем различни, хората с западно така мислене, ориентация и прочее. Примерно, това, че са по-спокойни, нали, не са толкова динамични индийци, пакистанци и прочее, не бива да бъде оценявано отрицателно, защото то не изглежда такова на нас. А всъщност, дали е такова, е много трудно да се каже. Защото, как да ви кажа, те имат наистина една друга философия на живота. Едни други базисни разбирания, друга им е нагласата изобщо. И ние, понеже сме с друга нагласа, нали, така оценяваме, в нашите очи така изглежда всичко това. Това, което казвам, нали, в някакъв смисъл се отнася и за нашите цигани. И те са преселници от Индия. Те си имат други обичаи, менталитет, как да кажа, отношение към живота и прочее. Те са различни. Сега в нашите очи, нали, могат много да ни дразнат и така нататък. Ние обаче не можем да бъдем, да имаме претенции, как да кажа, ние би трябвало да можем да имаме претенции, но нямаме право да ги упрекваме тия хора, просто защото не са като нас. Сега, има всякакви хора сред тях, както и сред нас. Има сигурно и много мързеливи хора, но пък има и хора, които, предполагам си, работят съвсем нормално. Ето такива индийци, пакистанци и прочее, и негри по света. Сигурно са си доста така постигнали в живота хора, специализирали се, образовани и така нататък. Значи не може да се каже, че просто защото цветът на кожата е такъв или онакъв, значи от това зависи дали ще е работлив и прочее. Моето разбиране е, че тия неща са индивидуални.
и не се влияят чак толкова от цвят на кожата, а се влияят от това от каква култура идва човека, нали, каква философия споделя, какви ценности има и така нататък, как е възпитан и прочее. И предполагам, че има и добри семейства, пакистански, индийски, негърски и така нататък, които добре си възпитават децата. Те също така се по-добре адаптират някой към една коренно различна култура, каквато е западната. Ето в Англия и така нататък, в Западна Европа има много преселници. Примерно араби са по-различни, доста по-различни. Друг менталитет носят, не могат успешно да се вградат. Разбира се, когато има две несъвместими култури, между тях прехвърчат искри, има напрежение и така нататък. Нормалното е обаче тия напрежения да не се изострят до там, че тия хора вече да не могат съвместно да живеят. Трябва някак си другия да го оставим по-спокойно и сам въз основа на собствен избор да се развива цялата тая общност. У нас, нали, е страшен проблема с циганите. Аз и съм писал, и съм говорил по този проблем много. Аз смятам, че те са подложени на отхвърлени от страна на голямата общност, българската общност. Циганите чувстват едно недоброжелателно, едно така, как да кажа, дискриминиращо отношение. Виждате, те и самите те странат от нас, но и ние страним от тях. Живеем на едно и също място. Се стараем, като се разминаваме, да не поглеждаме един вък на друг. Това е много лошо. Тия хора са част от България. По-различна общност. Има много неща, които в нашите очи са крайно неприятни. И на тях, предполагам, са им неприятни. Примерно голяма бедност. Един циганин, ако тръгне да се търси работа, представете си как се чувства и когато има, разбира се, кандидати българи за при същите условия други, разбира се, българин ще бъде предпочетен, а не циганин. А сред тях има сигурно много способни хора в едно или друго отношение, те биват обиждани несправедливо. Сега, много хора съм чул за такива неща, такива настроения има, нали, спрямо хората с друг цвят на кожата и така нататък. Смятам, че тия неща има отживяло времето. Трябва да бъдем малко по-съвременни. Един човек няма вина, собствена вина, за това какъв е цвета на кожата му. Разбирате ли? Ще ви помоля да помислите и от тази гледна точка. Тия дето са с бяла кожа, това не им дава кой знае какво предимство. Други са същностните неща, които дава ценността на един човек. Как мисли, какви ценности споделя и така нататък, що за какво качество има като човек, като личност. Ето това е най-важното. А цвета на кожата, цвета на очите, цвета на формата на носа и така нататък, тия неща са второстепенни или съвсем такива маловажни. Не бива на тях да се обръща внимание. Сега аз към Обама, вие сте видели в моя блог, аз към него нямам добро отношение. Може да има снимка някъде в блога ми. Аз към Обама нямам добро отношение. Но не въз основа на това, че той е черен, с черна кожа, или че е афроамериканец. Не. Моето отношение към него е съвсем друго. Той споделя една по-лява такава концепция. Имам и така предирчив съм към него като към личност. Имаше една снимка, където всички работят, включително и първата дама, а той се скръстил ръце, стои до тях и им дава указания как да работят. И аз казах, щом така се държи, значи е ляв. Ето дори сред другите общности има някои по-съществени неща, на които трябва да обръщаме внимание, а тия вторичните не са изобщо толкова съществени. Ми надявам се отчасти да съм ви отговорил на въпроса. Всичко добро!